Дрога за близо 2 милиона лева и 22 тона фалшив прах за пране задържаха на капитан Андреево през последните дни. Доколко опасни са паривните препарати менте и кой е пренасил наркотиците? Димитър Иванов с подробностите и обобщението по темата. Митко, здравей! Здравейте от капитан Андреево. Интересен случай с дрогата, да започнем най-напред. 47-годишна българка, която се опитва да излезе от България към Турция с микробус. Кое обаче усъмнило митничарите, началника на митническия пункт Георги Господинов? Какво се случи всъщност? Здравейте. Здравейте, добро утро. Преди 3 дни на митнически пункт капитан Андреево пристига микробус, пътнически, управляван от българска гражданка, както казахте. Под седалката е специално изграден тайник, който се отваря с електрически механизъм по специален начин. И там бяха усилия са вложени в изграждането на този тайник. Определено тайника беше доста професионално изработен и достъпът беше чрез този електрически механизъм, който отне време на нашите колеги да установят как да отворят тайника. Какво откриха вътре всъщност? В тайника бяха установени 49 кг канабис и 3 кг 340 грама кокаин. Сериозно количество. Да обобщим само накратко, колко такива случаи има от началото на годината? 4, доколкото си спомням. От началото на годината има 4 случая. Запазва се тенденцията. Основното трафикирано вещество е канабис, но се увеличават и случаите на кокаин, което е нова тенденция за митническата администрация. Да кажем, че тази 47 годишна жена е в ареста, предстои да й бъде искана мярка за неотклонение. Другия интересен случай, обаче, който е някакси и по-важен, може би, за нас като потребители, фалшив прах за пране. Отново, това не е първи случай, доста тонове успяхте да заловите и през миналата година. За миналата година бяха заловени малко над 112 тона фалшиви перилни препарати, случай от преди няколко дни. Товарен автомобил, превозващ 22 тона прах за държава членка. Възникнаха съмнения относно това дали нарушава права върху интелектуална собственост, което беше потвърдено от представителите на правопритежателите на търговската марка. Всъщност, оказва се, че това буквално е фалшив прах за пране, потвърдено и от тези хора. Какво означава това, ако той стигне реално до пазара и до потребителите? Фалшивия прах за пране не е изработен по стандарта и не се гарантира от търговската марка начина на производство и целият производствен процес, което означава, че първо той може да бъде вреден за здравето, което е най-сериозният риск. И второто, което е, може да увреди дрехите, които използваме, както и пералните машини, които използваме не за пране на тези дрехи. Никой не знае какво има в тези пакети. Да, можем да кажем, че не знаем какво е съдържанието. Вещество, което изпира като характеристики е сходно с другото, но е твърде вероятно да бъдат вложени материали, които са вредни за човешкото здраве. Именно фалшивите стоки са едно от най-често задържаните неща тук на границата. Този склад целият е пълен с фалшиви стоки. Какво освен перилни препарати най-често се опитват да прекарат и по какъв начин го укриват обикновено? Най-често пренасените фалшиви стоки са текстилът и парфюмите. От началото на годината има доста сериозен бум на парфюмите и туалетните води. Те могат да бъдат както декларирани и да нарушават права върху интелектуална собственост, така и да бъдат недекларирани или укрити. Тоест, да обясним, декларирани означава, те декларират, че превозват парфюми, но нямат документ за това, че са от съответната марка. Именно парфюмите са най-чести. Колко такива случаи има, какви количества? От началото на годината сме задържали над 200 000 артикула, които нарушават права върху интелектуална собственост. Доста сериозна цифра. И малко над 40 тона перилни и почистващи препарати, които също нарушават права. Една интересна тенденция за избягване на тези санкции през последните дни. Отделно се превозват стоките имитация, без те да са брандирани, отделно етикетите към тях. При един от последните случаи, който имахме, товарен автомобил, който пътуваше за държава членка, установихме 19 000 артикула, които носят лого на защитени марки, като по-голямата част от тях бяха именно етикети и стикери. И беше видно, че другите стоки, които са натварени в товарния автомобил, след пристигането в държавата членка, вероятно ще бъдат окомплектовани и тези лога и знаци прикрепени към тях. За да се избегне санкцията на маркова стока. Благодаря ви много. Разбрахте, внимавайте много с това, което си купувате, за да не се окаже фалшив продукт. Благодарим ти, Митко, за тази информация.